Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Добре дошли в 80-ти юбилеен сезон... 80-ти юбилеен епизод! Дай Боже, 80 сезона да имаме на любовен сериал, в който така ще обърнем темата. Много хубава тема за любовния триъгълник, но ще разгледаме отношенията между жени, които се явяват третия човек във връзката, и мъж, който има връзка с друга жена или семейство друга жена, но един вид е ангажиран на друго място. Това е ридинг, в който дори да не отговаря на 100% на вашата ситуация, енергията, която ще излезне, най-малкото за жени, които се намират в такъв тип ситуация и казус, ще получат една друга гледна точка отстрани нещата, как стоят, как изглеждат, на къде вървят, и вярвам, че ще бъде полезно, защото така по личните ридинги често ми се случва, нали, да правя ридинг на жени, които са в ролята на любовница или на жена, която има някакви контакти с семейен мъж. Аз би го разделила като, как да кажа, като две посоки. Жена, която е любовница, жена, която е с такъв буквално статус, има постоянна паралелна връзка с мъж, който е обвързан или женен. А жена, която има отношения с мъж, който е обвързан, но те не са толкова чести, не са толкова, нали, постоянни, не би го нарекла това любовница, просто жена, която е избрала в този момент да има нещо общо с този мъж, но не е със статус любовница. Тоест аз така ги виждам в тези две посоки, като разликата между едната и другата посока за мен е в ангажимента на жената. В единия случай тя очаква от този мъж, нали, подкрепа, любов и така нататък, и да избере той нея, а в другия случай тя прави избор да бъде с него докато си иска и след това се оттегля. Тоест тук е отнесено до това жената колко, нали, вярва и държи на себе си и как се вижда тя, нейната самооценка. Защото в интерес на истината, жена, която има висока самооценка, ще бъде в позицията аз съм тук, до когато си искам и си тръгвам. Така ми е кеф, правя каквото си искам. Другата жена е аз съм тук, защото имам нужда от него, привързана съм и го очаквам той да ми избере. Тоест, втория случай е много по-възможно да попадне жена, която няма добра самооценка за себе си. Може да споделите долу в коментарната секция своите разсъждения по тази тема. Но има, както се казва, ситуации и ситуации. Сега, това, което ще разгледаме днес е какви са чувствата на мъжа към жената в момента, независимо от тя в коя посока върви, статус любовница или жена, която така е преценила за момента, че си преживява някаква емоция. Втория въпрос е каква е неговата мотивация и цел да бъде с теб, т.е. това ще допълни въпроса и с чувствата и намеренията. Третия въпрос е каква е причината този мъж да изневерява на партньорката си, т.е. тук може да видим информация от порядък на това, дали той по принцип така си прави, това лайфстайл ли му е, вие ли сте някакво моментно изкушение, по-дълбоки чувства ли има към вас, т.е. пак ще получим разширена информация. Четвъртия въпрос, какво развитие ще инициира този мъж за вашите отношения през следващите до 7 месеца. Исках да са 6, но като ги написах 6 и свикам 7 май по-добре, така го усетих, така че, нали, 7 месеца от момента, в който гледате това видео. И петия въпрос е съвет за теб, струва ли си времето, емоциите, усилията към този мъж, по този мъж и изобщо, нали, ти в крайна сметка в благоприятна ситуация ли си или трябва да си тръгваш оттам. Това е любовен триъгълник, но отнесено конкретно отношението на мъжа към жената, която се явява другата жена, независимо дали тя е със статус любовница или просто е решила за момента да си живее някаква емоция с този мъж. За мен по-благоприятно би било вие, които гледате, да сте второто, т.е. да сте решили да си живеете някаква емоция, а не да сте с статус любовница, защото това звучи като
омагьосан кръг по-скоро. Но сега ще видим, ще разгледаме. Ако ви имате такъв тип търсения и въпроси, пишете ми на blessedlifereading@gmail.com или на лично съобщение във Facebook. Ще разгледаме вашата ситуация. Може да е със същите въпроси, може нещо да променим. Но в края на крещата търсим отговора, струва ли си цялото това нещо, защо е възникнало, на къде върви, върви ли изобщо на някъде, което вярвам, че може да спести много емоции, които са в негативен план, много усилия, много нерви дори на моменти. Така че нека се потопим в юбилейния ни 80-ти епизод и да разберем какво ще ни поднесе енергията. Започваме с това да подредим картите по въпросите. Първият въпрос е: какви са чувствата на мъжа към теб сега, като ти, ако гледаш и те интересува темата, значи си в позицията на тази жена. Ако гледаш за удоволствие, много се радвам, че отново сме заедно. Така, какви са чувствата на мъжа към теб сега? Втория въпрос: каква е неговата мотивация или цел да бъде с теб? Третия въпрос: каква е причината да изневерява с теб на партньорката си? Какво развитие ще инициира мъжът за вашите отношения до 7 месеца от сега? Последният въпрос, съвет за теб. Струва ли си времето, емоциите, усилията за този мъж? Готови сме, скъпи мои, да започнем с прочита на енергията. Какви са чувствата на мъжа към теб сега? Да видим до момента какви чувства е развил към теб. Вау! Дълбоко, дълбоко е тук. Така, скъпи мои, това, което виждаме, първото, което този мъж показва към вас на повърхностно ниво, е, така да кажем, интерес, внимание, емоция, хубаво му е с вас, но с тази енергия на Page of Cups, това е енергия, която говори, че нали, показвам една петинка
тука ми идва да кажа, не, значи четвъртинка, една петинка от това, което наистина чувствам. Държа се нормално, държа се приятелски, държа се любезно, приятно ми е с теб, отзивчив съм, но не се задълбочавам прекалено много. Това е, което показвам отвън, това е, което искам ти да видиш, това е, което имам кураж да изразя. Но всъщност какво се случва дълбоко-дълбоко в този човек? Започваме с това, че той наистина ви е усетил изключително така на емоционално, на енергийно ниво. Излиза ни енергията на Six of Cups, Ace of Wands и The Lovers, което показва, че този човек наистина има много дълбоки чувства към вас, които по енергията на Six of Cups чувства... Чувствам те близък, душевно близък, чувствам те познат, чувствам те приятел. Не знам защо те усещам толкова, сякаш винаги съм те познавал. Енергията на Ace of Wands ни дава енергията на страст, желание, купнеш, огън, липса на контрол, когато става въпрос за вас. И енергията на The Lovers говори с една такава споделеност, една такава романтика, отново като огромна страст и желание, които обаче са примесени с много романтика, любов и много душевно, така, душевно дълбоки емоции. И това го виждаме по енергията на Five of Cups, което показва, че този човек дори по някакъв начин изпитва чувство за вина, чувство за това, че как стигнах до там, как си позволих да стигна до там, толкова много да усетя този човек, толкова много да го пожелая и да не знам сега какво да правя, как стигнах до там. А всичко беше все едно повърхностно, леко, приятно, дали флирт. А изведнъж какво се случи? Потънах буквално в собствените си емоции и не мога да се съвзема. Тоест, тук това, което виждаме, че емоциите са изключително силни, изключително интензивни, карат го да се губи в тях, буквално да се губи в тях. И не знам дали вие дори подозирате колко много... така заряд, колко много сила има в тези негови чувства. Нека да подчертаем, да видим какви са чувствата на мъжа към теб сега. Ето, вижте, скъпи мои, излиза ни енергията на Луната. Енергията на Луната ни говори за скритите чувства, за дълбоките чувства. По принцип Луната е женската енергия, Слънцето е мъжката. Това означава, че този човек наистина се е потопил в най-дълбоките си така задушевни емоции, в които просто не може да се скрие сам от себе си. Усеща ги те са като един океан, в който потъва буквално. И тук ни излизат енергията и на Five of Cups, и на Six of Cups, и на Луната. Това е наистина много-много дълбока динамика, която той преживява, въпреки че отвън може всичко да изглежда просто като, нали, виждаме се, приятни е заедно, любезни сме един към друг, но на дълбоко ниво той е загубен, наистина е загубен. Нека да видим още една карта. Какви са чувствата на мъжа към теб сега? Имаме, скъпи мои, енергията на звездата. Това е буквално да срещнеш сродната си половинка, с която да мислите еднакво, да чувствате еднакво, да се усещате просто като един вселенски синхрон. И това е много вероятно да е ново чувство за този човек или добре забравено такова чувство от миналото. Нека веднага да проверим какво той иска да ви каже в този момент относно неговите чувства, неговите емоции. Обичам те до Луната и обратно, имаме тук послание. Обичам те до Луната и обратно. Понеже това ми е много лирично, ще изтегля още едно. Това е като в онази песен. До да мълен пек.
когато те срещнах, вече се бях отказал, че се обичам отново. Както ви казах преди мъничко, чувства, които или никога не е изпитвал, или прекалено давно съм се случвали и сега това е все едно нещо ново, все едно нещо, което за първи път преживява и изпитва. Сега ще продължим напред с следващите въпроси, за да разгърнем. Каква е неговата мотивация, цел да бъде с теб? Това, което виждаме, скъпи мои, мотивацията и целта този човек да бъде с вас. Имам енергията на Тена в Капс, което показва буквално, тук имахме шестица на чаша, тук имаме десетка, т.е. пълнота, завършеност, емоционално изобилие, когато се чувстваш щастлив, когато се чувстваш доволен, когато ти е хубаво, когато наистина това преживяване, което имаш с някой, те изпълва до край, до краен предел и навлизаш в една такава емоционална дълбочина, която те кара да се чувстваш, все едно се прераждаш, все едно живееш, все едно нещо вълшебно ти се случва в живота и този човек, мотивацията, която има да бъде с вас, именно тази пълнота и усещане за сила, за мъжка сила, за усещане за успех, усещане, че си презареден да правиш всичко в живота още по-добре, отколкото можеш, защото този човек е в живота и ти дава този заряд, мотивация и енергия. Тоест, наистина емоцията е супер чиста, супер искрена и много дълбока, много любовна и носи пълнота. Това, което виждаме е, че този човек по принцип е много така олегнал човек в енергията на Крал на Пентаклите. Дори може да е малко скучен, рационален, твърде олегнал, бих казала. И в един момент вие, като се появявате в живота му, той губи почва под краката си. Буквално губи почва под краката си и не знае как да се върне към скуката, така да се каже, към рационалността, към шаблона, в който по някакъв начин живее. Защото излизайки с енергията на Крал на Пентаклите, това са тези по-олегналите мъже, които не обичат много промени, които живеят наистина по някакви добре тествани правила във времето. Би го сравнила тук с зодия Дева, зодия Телец. Така земни, наистина земни хора, които са по... не обичат промените и така, когато им случи нещо да ги разконцентрира, разколебае, подхлъзне, разклати и се чувстват странно. Така че мотивацията тук виждаме, че е тази силна и зареждаща емоция и пълнота да бъде с вас. Вижте, имаме енергията на рицар на жезлите, което е страстта и желанието, но тук не го обръщам толкова в сексуален план, колкото имаме тук една птица Феникс, която излиза от пепелта. Буквално като прераждане, като рефреш на този човек в целия му мащаб. И физически, и емоционално, т.е. не просто сексуална страст и желание, а един нов поглед върху живота. Така че това е мотивацията, палите го този човек, презареждате го, вълнувате го, карате го да излезне от добре познатото старо. Имаме енергията на Тена в Лонц, което е, така да се каже, все едно преди да ви срещне този човек имал някакъв живот, който е вървял като един коловоз. Тук имаме едно метро, пред метрото се срещат мъж и жена. И все едно ви е срещнал в момент от живота си, когато се е чувствал супер претоварен. В един коловоз, вървейки по един точно определен път. И в един момент вие сте внесли тая страст и желание, промяна на посоката в живота му. И той в този текущия миг сега се чувства толкова потънал в това. Толкова потънал. Бях се отказал, че ще обичам отново. Следващия ни въпрос е: каква е причината да изневерява с теб на партньорката си? Тук ще бъде интересна информацията, да видим каква ще е. Така, това, което виждаме, че този човек
Определено е подтикнат да изневерява на партньорката си с вас, защото имам енергията на Four of Staffs, тук това е Four of Wands. Той ви усеща наистина като сродна душа, усеща ви наистина като много близък на сърцето си човек и за него това нещо в момента е проблем. Както видяхме, той, ето тук още в първи въпрос се вижда, че има огризения, че има чувство за вина. Това чувство за вина и огризения се подчертават още повече тук във въпрос трети, където виждаме, че той наистина се бори с така, че му е трудно, че е попаднал в тази ситуация. Дори на моменти може би му се иска по някакъв начин да избяга, да прекрати. Създава му изключително голям дискомфорт всичкото това и дали е вярващ или не човек, все едно отправя молитва: Господи, дай ми знак какво да правя, къде се загубих, какво се случи с мене. Имам енергията на магиосника, като чувствам се омагиосан. Не знам какво да правя. Чувствам се нещастен в момента, защото не знам какво да правя. Потънах, заобичах, увлякох се, опитвам се да се боря с тези чувства. Все едно самообвинявам се, критикувам се, но се чувствам наистина като омагьосан. Дай ми знак какво да правя, кой път да избера, какво се случва с мен, защо ми се случва това нещо. Тоест този човек си задава всичките тези въпроси в момента и наистина се чувства в все едно какво стана, какво сега да правя, тоест безизходица. Вижте каква битка се води в него, вътрешна, външна. Абсолютно не е наясно какво се е случило и как се е случило. Погледнете енергията на дявола, която от една страна е критиката пак. Критикувам се, обвинявам се, не постъпвам правилно, защо го правя, как да се преборя с това, как да се върна към тази улегналост, как да се върна към рутината. Все едно живота ми се преобърна. Което означава, че причината да изневерява на партньорката си с вас не е стандартната причина. Аз по принцип така си правя, защото виждаме 1, 2, 3, 4, 5, 6 карти, които ни говорят, че това е проблем. Изневерявайки на партньорката с вас, това е проблем, това го измъчва, това го кара да се чувства зле, но все едно не може да спре да мисли, да иска, да желая вас и той все повече и повече потъва в тази емоция и това го кара да губи почва под краката си, това го кара да не знам, да е много объркан, много объркан. Рицар на чашите като енергия. Рицар на чашите показва, че така емоцията го води към вас. На повърхностно ниво емоцията, но на вътрешно ниво една такава съдбовна динамика, която буквално не може да бъде спряна. Емоциите му преливат, наистина преливат на този човек. Я да видим с още една карта. Каква е причината да изневерява с теб на партньорката си? Имаме висшата жрица, скъпи мои. Това означава, че буквално тук висшата жрица гледа книгата на съдбата все едно. Просто го усеща. Така го усеща, така го чувства, така е подтикнат, това е по-силно от него, не може да се справи с тази динамика, не може да се справи с този порив и просто го прави. Въпреки, че има такава вътрешния му критик, така да кажем, се е включил. Моли се цено да му мине, но както се вижда, нещата са доста по-дълбоки от това, което вие си мислите или той показва към вас. Следващия ни въпрос е: какво развитие ще инициира мъжът за вашите отношения до 7 месеца? Това сега е изключително важен въпрос, за да се види дали нещо ще се промени от този вариант, в който в момента имате взаимоотношения или изобщо на къде върви всичко. Той какво решение ще вземе?
така. Това, което виждаме, е много, много големи трудности преживява този човек. Отново имаме енергията на Луната, която ни излезна в текущите му чувства и емоции към вас, които са много, много дълбоки. Излезнаха ни страховете, които той има, чувството за вина, което има, само така бичуването, което прилага към себе си. Това, което виждаме, че този човек просто... Вие сте като една мечта, като един блян. Той не вижда ясно бъдещето, какво би било от тук нататък за него, за вас, за изобщо живота на къде върви. Имаме, че нещата по-бавно вървят във вашите взаимоотношения поради всичките тези терзания, които този човек преминава. Но в крайна сметка до 7 месеца излиза, че той ще вземе решение какво да прави с вашите взаимоотношения след така доста тревожен етап в живота си, в който наистина се бори с всички сили със своите чувства. И тук излиза вече, че до 7 месеца ще има ясна конкретна позиция като последното решение относно вас и вашите взаимоотношения. Нека сега да разберем и какво ще бъде това решение. Какво развитие ще инициира мъжът за вашите отношения до 7 месеца? Един вид, какво ще е неговото решение? Да се ориентираме в енергията от момента, в който той взима решение. Вижте колко трудно ще му е на този човек. Наистина като кошмар. Кошмар, от който не може да се събуди. Това, което виждаме при вас е, че вие ще имате ясна позиция какво точно искате и така ще отстоявате себе си и своята стойност. За първи път виждаме вашата енергия тук, която се появява, което означава, че за развитието, което този човек ще инициира за вас и вашите взаимоотношения, голяма роля ще изиграе вашата позиция, самочувствие, себеоценка и яснота в комуникацията ви с него. Излизайки в кралица на мечовете, това означава, че вие трябва да бъдете искрени за начина, по който си представяте живота, за нещата, за които мечтаете, искате да ви се случат, за това как виждате себе си в бъдеще и какви отношения бихте могли да допуснете или да не допуснете, което показва, че за неговото финално решение ще изиграе голяма роля вашата тук искреност, бих казала, не настъпателност на енергията на кралица на мечовете, а вашата искреност и така говорене в прав текст за това какво очаквате от живота ви, какво очаквате от този човек и без притеснения просто давайте своята обратна връзка към него относно вашите взаимоотношения, за да може той да бъде насочен, че решението му трябва да бъде мъжко решение и независимо какво е то, трябва да бъде справедливо, честно и достойно. И за вас, и за него. Така, това, което виждаме, енергията на звездата и на рицара на чашите, което показва отново, че този човек наистина е движен към вас. Движен към вас като идеята, като бляна, като мечтата, като желанието, като купнежа. Той в момента ви вижда като звездата, просто като сбъднато желание и е придвижен към вас. И този процес ще продължава и в следващите до 7 месеца. Сега да видим обаче какво ще ви предложи, какво ще иска, защото той не може все едно да се спре. Върви към вас и не може да спре този ход. Какво развитие ще инициира за вашите отношения до 7 месеца? Финалното му решение.
Уау, скъпи мои, след един много дълъг период на застой и мислене, и тревоги, и тързания на този човек, имаме енергията на кулата, която ни показва, че с гръм и трясък ще настъпи огромна промяна в вашите взаимоотношения. Той излиза в енергията на крал на чашите, което означава, че любовта ще го превземе, емоциите ще го превземат и той просто няма да има избор, освен да им се предаде. Ако в момента е в енергията на крал на пентаклите, опитвайки се да се задържи в логичното, земното, рационалното, обикновеното, то тези емоции до такава степен ще го превземат, че той няма да може да устои и се дава, че ще ви предложи развитие на вашите взаимоотношения в нова посока, която ще промени завинаги и вашия и неговия живот. Нека да видим какво означава това. Какво развитие? Олей! Явно това развитие ще бурно и стървах половината дек на земята. Какво развитие ще инициира мъжът за вашите отношения до 7 месеца? Какво е крал на чашите? Какво е кулата? Какво ще се случи? Така, скъпи моето, вижте как този човек много така време ще се опитва да седна да ви отхвърли, да ви забрави, да премине напред. Това може да се случва както в периоди, в които да имате отчуждение от един от друг, да не си говорите, да не си комуникирате. Така може да се случва и на вътрешно ниво в него, да се опитва да игнорира чувствата и емоциите си към вас, да остане сериозен, да остане в позиция, но в края на краищата това няма да се случи. Отново имаме енергията на Four of Wands, което ни показва, че колкото и той да се опитва да се тормози, да ви забрави, да приключи, буквално като на дежавуша му се връщате постоянно вие в живота и той ще разбере, че не може да се бори с тези свои емоции. Крайна сметка да видим какво ще ви предложи. Ще ви предложи ли развитие на отношенията до 7 месеца. Отново излиза като крал на чашите, скъпи мои. Самия факт, че тези емоции няма да може да ги пребори, показва, че ще има развитие на вашите взаимоотношения, но в каква посока още е твърде рано да се каже, защото на него тепърво му предстои тази битка буквално с самия себе си. Нека да видим в съвета какво ще се случи, защото там ще разберем повече съвета за теб. Струва ли си времето, емоциите, усилията този мъж? Ако излезне да, значи е добре да се даде шанс. Ако излезне не, значи каквото и да се бори той, все тая няма смисъл за вас. Сега ще разберем повече. Съвет за теб. Струва ли си времето, емоциите, усилията за този мъж? Оле! Започваме с това в капс. Много силна любов. Много силна любов. Вижте. Много дълбока, много силна любов. Ето. Той е крал на чашите, както видяхме, просто той два пъти излезна като крал на чашите в период от 7 месеца. Много силна любов от негова страна, от ваша страна. Кулата отново излиза. Нещото, кулата тук е среща между две души, между двама човека, която е толкова силна, която е толкова живото променяща, че колкото и да се бориш, не можеш да пребориш това, което ти е по съдба. Това е от тези срещи. Срещаш човека и никога вече нищо не е същото. Всичко се променя. Променяте се от своето взаимодействие, променяте се от чувствата си един към друг. Нищо не може да бъде задържано в старата
парадигма и промяната настъпва с гръм и трясък. То в лонц енергията ни излиза кръстопътя, на който той ще бъде, в който той ще трябва да вземе своето решение. Сега ще подчертаем да видим. Съвет за теб, струва ли си времето, емоциите, усилията този мъж? Сикса в кап с родната душа. Ето тук, вижте, с родната душа. С родна душа ви е. Тена в Пентикълс енергията, това е енергия, която ни показва стабилна връзка, важна връзка за вас, връзка, която може да доведе до развитието на семейство, на общо бъдеще, човек, с който наистина да в физически, в материалния свят да имате прекрасен контакт, комуникация, взаимност, разбирателство. Ace of Pentacles. Това е стабилен живот, това е нов път, това е награда. И Ейта в Сорц. Ейта в Сорц е енергията, единствената негативна енергия, която ви излиза отнесена към този въпрос. Това е вашата липса на яснота. Вашето усещане как попаднах в тази ситуация и липсата ви на контрол на тази ситуация. Тоест, това е което... вашата тревога, да кажем, вашата вътрешна тревога. Но вашата вътрешна тревога тук е подкрепена с енергията на сродните души, на това, че този мъж ви обича и ако още не го осъзнава на 100%, ще го осъзнае до 7 месеца, на това, че ви се дава път и стабилност с него, на това, че това е промяната във вашия живот, променящата любов. Нека да подчертаем още малко. Съвет за теб, струва ли си времето, емоциите, усилията този мъж? О, ми да, скъпи моето. Колкото и бавно да се развиват между вас ситуациите, защото излизат пажа на пентаклите, рицара на пентаклите, всичко води в посока любов, взаимност и път напред заедно с този човек. Така че на въпроса струва ли си, очевидно си струва. Очевидно не е случайно всичко това, което преживявате. И не е стандартния сценарий, просто срещнали с двама човека и решили да обменят така да се каже сексуални преживявания и някакъв вид приятно прекарване. Темата е коренно различна тук. Така че се надявам с този ридинг да съм ви дала насока яснота. Разбира се, да си има предвид, че това е обща енергия и ако ви се намирате в такава ситуация, ще разгледаме вашата индивидуална енергия, за да не си губите времето и да сте наясно с така бъдещето, доколкото е възможно, за да прецените как да реагирате на идващите събития. Една финална карта искам да изтегля, която да е от русалките и делфините. Като финално послание за тази любов. Това е към съвета за вас. Helpful person, човек, който да ти помогне. Някой иска да ти помогне. Помисли кой може да е това и инициирай контакт. Това съм аз за тези от вас, които са в тази ситуация. Така че разчитайте на мен. Blessed Love Soulful Readings е Facebook, където може да ви пишете на лично съобщение. И Blessed Love Readings gmail.com е съответно имейла. Още едно послание ще изтегля.
Мечтай мащабно. Напусни малките мисли за себе си и виж себе си успяващ. Вижте се, скъпи мои успяващи, защото тая ситуация, тя е толкова съдбовна, че единственото, което трябва да видите, е плана на Вселената за тази по един или друг начин сложна ситуация. Пожелавам успех на всички. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ще се радвам на вашите емоции под видеото. 80-ти епизод на любовен сериал. Скоро ще стане като индийски сериал. Дай Боже някой ден, както започнах началото. Как казах, 80-ти сезон или какво казах? Пожелавам си 1000 епизода на любовен сериал и така да вървим заедно напред в прочита на енергията с креативните и мъдри послания от Вселената към нас. Благодаря ви, че бяхме заедно. Чао от мен, Блеслав.